شكيت من قليلتي اصلا في الجيم فيروس بلا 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 اي ليش تقعد ماينكرافت هنجر جيمز ليش تقعد معك يا سيرفر شوطي بوغرسكي يا كراكمت كامنت ليش تقعد معك يا سيرفر شوطي بوغرسكي يا كراكمت تودري شكرا ني نبريد كامنت ايتي نزاد после شطا فوقنا نزاد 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 аз бягам I got smoked аз нямам нищо бягай значи къса честовете лаги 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 бягайте на някъде нищо това е фона бягайте на някъде някой умря о грей спирият свърш някой следва ли ма о армич я се мана с мене сега бе сте ли сега айгам чест бе а чест дървен меч дървен меч айде Димитър идва на центъра завъртам правя завой аз стивам към центъра там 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 ли сте някой да го отблъсне този зад мене хора там ли сте аз съм до центъра камене моля да се спаси ма аз стивам камене камене идвам Тодоре идвам убий го давай нямам липа пръстали го че аз не можах да О, фак! Някъв... Ало! Ламене, ала! Камене, не, внимавай, човек! Ще помага на камене, пъйса! Тос няма нищо! Наядох, отивам да отдам. Убивай го и защо. Дай ми армора! Тос нямаше нищо. На, на. Ети меч. Ети ябъл. Съм дървен. Пантовки на някой трябва ли му? Не. А, не. Зависи къса. Ледър. Ладър са. Камене, ябъл пъс за малко. Аз тям центъра. А, само това, така да сме... Някак наби, някак наби, бягам! Камене видях, та беше точно пред мене. Поне не ма бика... Идва някакъв гей, идва някакъв тъп. Тя ще събим! А, бай, дете, ще бай, идиот на гапа! Димитър, струва ли ми се ли лети? Да, лети. Читър, читър, ще го убим да... Ти, виж го бе, той лети! Маса, че, ей, ще ме обижат на бак! Леви, че, ха-ха! Искаш ли аз да обидам? Кой е, ей? Айде оберем чешствете. Не бе, не лети, ей. А, не бе! Ми дай едни лице! Читър, мръсен, долен читър! Камен, искаш ли долу? Че са? Камен, глед... НЕ БЕ! Тих, тих, бавен ли се бе? Мега, мега трол. Добре. Мале хора, сега ако му видите, какъв съм червен. Не мога да дишам. Добре. Имам някакви нищожни шансове. Това беше мъст. Добре, така. Колко сме? Лист. Щима сме, добре. Малко е трудно. До. Добре. Що живее? Как ги уби? Тон-тон-тон. Само като си помисля да се размивам. Добре. Я да видим. Майка, аз пиша на български. Тук ли е? Ау, не! Марк, тайм! Мега веско. Че? Тук? Ехма, стрели, стрели, ама. Само стрели да има. Один.
Малко тъпи емодики, посвиря, ама... Нищо. Така. Следващите 5 минути ще е много тихо. Може ли да се пали? Не. Джетпак. Това не? Не. Пробвам да презаредя чем, който искам да видя. През стената. Значи. Кое? Не. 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 Тир. Бре. Аре, значи няма да бъгвам. Дано поне да открия някой. Така ще ги е пълно. Може би чест. Или кот има. Почвам, ще почвам Hysteria Survival. Това е ясно. Другите се съгласиха. Особено заради много яките имена на сетовете. Например, като чекията на дядо Гошо. Коятка от бабички наред. Така, как ще мали? Искам тук някой да убива, ама тежки са разбягали като пилци. Я видим. Лист. Ако сме, още сме щима. Их. Мъртега е на камен. Чуп. Мъртв. Добре, може би ще мога да читна. Съвсем лекичко. Да, он е там. Видял го. Едва се казва legit cheat. То се горе. На това му викам аз legit cheat. Ех, звънят ми. Първо ще отрепа това човек. Горе деца е цетнал. Той на тук ли избяга? Само дали ми скочи в гръб. Маше някакво копче, ама не се спомням. Бре. Нема го тук този човек. О, има го! Assassin's Creed. Колкош на пакета. Фак. На ръбчето. Само ще си върна на стреките. И малко ще му утна. Зачуем якия разговор. Ето той тук бе, аз му правя месеч митко 2018. Как го правиш? Наклонена черта, МСГ, място, пишеш името и място и там спишеш куцка. Що още да го чакам тоя? Той се гледа собствения кеф и не му пука. Ще го питам, ще го качва ли? Пиши каменце. Ще го качваш ли? Аре, защо толкова цепи? Да, и мен ме забива, заеднъж. Тъпям. Ох. От Hysteria той сумни. Ох, боже чека. Нека смях се като съм Dopefish от Watergold. Да, началото го чух. Аре бе, човек! Ще го питам, защо не е на физическо.
Ето пак. Окей, ай. Майко. И гледай са един час и какво направихме? Сега да се фукна от смях, той направих аз. Боже, чекай. Аре, бе, Тоска, дей! Ох, Тодоре, Тодоре, ай на криница да играем, бе. Аре. Аре, ела на криница тук. А, окей. На... криницата, чай да имаме. Няма никой, окей, все едно, на хотел ела. Хотел. Хотел, цъкаш хотел. Аре, влязо. Аре, бе! Ние ще търсим. Пак. Пак ще му пиша. Ди, ми, ре. Спам. Фак. О! Тука не мога да пиша. Той Димитър е включен, бе. Къде? На скайпа? В скайп, да. Димитре! Може да спя микрофона, не знам, обаче е включен. Димитре, микрофонът ти е изключен. Какво ще ти говориш? Омага, видеото сега ще бъде някакъв муци. Чех, ти тъп ли си, бе? Да, тъп ли си? От колко време нямам микрофон? От много! Ми дреме, както влязо. Я почвам да дръкам тук. Човек, как си го изключваш? Как се изключва ощето? Чай, Димитре, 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 ще го качваш ли той? Да. Да, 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 да. Качи го. Супер. Напиши Rage Quit. Точно. Пиши Камен Трол, служи някакъв трол фейс. Добре, сериозно, аре не искам да играем. А ти на криница да играем. Криница ще отнеме много време, човек. Кое? Аре, нормално се бава от ние сплоспо. Тук си говоря сам, дрънкам си, дрънкам си, дрънкам си. Димитри, ще играеш ли? Кажи ми. Да, играя, аз в момента играя. Димитри. Мен да фига ли се? Да, е в Кандергенса. А ще излизаш ли? Къде бия, да. Чекай, къде мога да се самоубия? Че да видим. Тук е. Ей, тук, а не. Фак. Ремикс и някакъв друг. А, Димитри, къс печелиш ми, кажи. Аз ще се убия. Аз като ползвам промса F3 дето е за нещо от гавиците се разпусва. Добре, е тук няма никой. Къде? Къде няма никой? Проверявам къде са хората е. Къде няма никой? Тук е на тази посока, където гледам сега. Той ще играе там. Аз играя съм тук на един таван. Добре. Той е legit way да читваме. Аре, Димитър, защо после не излезеш? Що така? Сега снимаш ли? Да, бе. Не, сериозно. Хората ще потвърдят. Снимаш ли? Карите, напишете на клипа, че снимам. Човек, сериозно, отговори ми. Сериозно ми отговори. Снимаш ли? Да. Здравейте, пичове. Защото... си беше мютно микрофона. Той дойде половин час след като се бяхме оговорили. Да, нека вика, аз трябва да чакам. Започнахме 10 минути преди да трябва да ставаме и двамата. Убих Тодор. Аз Димитър. Това е най-важно, че убих Тодор. И тък му почнахме. Да, и Камен ме уби. Макар че бях със сила на победа. Така да не им слушам. И направих Rage Quit. Дай га, той някакъв поводя, някакъв... Което е напълно нормална реакция. И напротив, аз просто бих казал къв си гъс, значи. А! Камени имах... Айрон меч. Какво правиш? И айрон чест. Какво направи? Така. Аз тук се самоубивам, защото нямам никаква храна. И не искам да си ям питките със сиренце. Имат много витамини, много нещо. Сваш пак. Ако умреш в Survival Games, можеш ли да напишеш Splash Back? Черта бак. Аз ще играя криница. Да, искате се кам. Ефти бе хора е. Не мога да намери никой.
съжаление. Да. Да, в момента не ги чувам. Какво? Чуваш, чуваш на, чуваш на. Тодоре, какво стана? Мук. Я сте дека. Димите, чико, кога си мют на микрофона? О, един на един сте. Така, чувах ги за малко, но вече не ги чувам. Чувам, кога си мют на микрофона. Ах ти. Неко, значи де факто видеото ще бъде една част Hunger Games, една част Тодор, където рейч китва, една част Димитър сам, една част Димитър млъкнал и една част Димитър си играй сам, а ние му говорим. Общо взето. Ще бъде епично видео. Ако още се снима. Пишем. Което не е си. Е, благодаря е. Съм диаманта. Тоест, може и да се заслужа. Брех. Я дочем коментарите. Добре, виждам къде. Не, така си пиха. Ребе, шо никой не иска криеница. Не знам. Ребе, много тъпло. Тук ли? Аз играя въобще от друг сервер или тук. Хора, айде на криеница. Плиз! Хора! Моля ви! Ще изглеждам като тебе, гад, просто ще донеш кофа. Коя кофа е? Тодор знае. Тодор, нали знаеш? Нали помниш? Гад Димитър, просто ще донеш кофа. Тодор, е. Нали помниш? Как Димитър? Как Димитър, просто ще донеш казан? Да. Е, беше със Свил и плачеше. Вика, моля ви, хора, искам пари за интернет. Не бе, плачех на един лев. И човек, въпреки че събра 50 лева, въпреки това не си купи машина, смятай. Какво? 50 лева ли си? Каква машина е? Чек, не го ли видя? Сеги просто му даваш, той се разревава истински, не знам как го направи. Къде, кога? На казана? Да. Да, естествено, че се разревава истински, хората се спираха и му даваха пари. Им давай за богатях, ви обиси. Се събрайте 2.40 и си купи този рутер. Опа! Изведнъж някой ма цапна. Откъде? От ляво или от ясната цапна? Не знам, зад мен някъде. Админа ма цапна. Админа е Слендърмен. Добре. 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 Не мога да видя някой. Не знам откъде ма цапна. Съм жив дом. Тя ще му напиша, то студно Ремерик смайта, знае, че си ютубър. Айлита! То пише камен и ютуб, макар че това не бил го нарекал ютубър. Къде има три пти, бе? Добре, добре. Даче! Не види ме! Ти кой искаш от мене? Кой искаш от мене, бе? Добре! Тук е някъде! Не знам къде! Не видим! Не видим! Помощ! Добре! Сега ще му пиша едно нещо, да видим как ще реагираш ти. Добре, къде си? Мрацият ми не. Мраца, мраца, как ти предказана? Ари бе! Не видим! Бягам, бягам като тут! Бягам като тут! И хора, понеже заснех... What the fuck, бих! Ти да пиш. Странна работа. Димитре, добре ли си? Да. Димитре!
Да. Димитре, вече трябва ли ти инхалатор? Чек. Айде сега спирай да снимаш, ще играем сега кримница, нали? Аз не мога вече съм на дуба. То спиши, съм убих се. И в същия момент и аз скочих се. Това е лоша. Айде хора, на кримница. Това кримница е към мене. Айде хора. Пишете в коментарите, дали искате специално след едно видео. Пишете в коментарите. Чекайте на дядо Гош, кълца бабички нарек. Точно!